плете чорапи, Лиляна ще му пристане. Ама къде си видял мъж да плете чорапи? Не може! Хайде да се Хайде! Хей, момичета, ще ви задам една гата. Да видим дали ще го знаете. Казвай! Нищо не е изгубил от Тодора, а цял ден роби в двора. Що е то? Рекочето? Не. А като не е прасето? Не. Реко кошката? Най-после. Браво! Ама то мога да плете чорап. Вижте. Може, стане един път може. Не съм. Гиранова, дръж си на думата, пристани му! Добре. Хей, момичета, я запейте, да се чуе надалеко, че тук има седянка, па да дойдат още момчета, да стане по-весело. Че от това по-весело на къде? Лиляната стана на Георгис. Така ли? Честито дъще! Живи и здрави да са! Мисля, цял живот да се обичате ви пожелавам. Благодаря ти, Марио.